Алло. Да? Какво правиш, бе, брат? Добре си? Добре, съветка, там, сържината. Джако сте взял. Ето тук е ти. Какво трябва? Кажи, нещо ли има, или? Ага. Битка ще я правиш. Събота, другата седмица. Ага. Нямаш грижи, брат. Нямаш. Два лъва от мене, брат. Валла. Да са кълна на децата. Твърдям, знаеш, мага да парава корпия кипсен. Те. Два лъва от тебе ли? Всяки бе да ще стен, бе. С кого говориш ти, бе? Мълчу, ще. Не би ли ка мълчи, бе? Два лъва ще да фърли, бе. Отида нагоре, фаски се прави в момента. Хартия даже няма. Чакай, брат, що е малко. Чакай. Чакай, бе. Какви ти два лъва, бе? Не го ще стен, Отпрям пък ще пред хората ще прибиеш. Пред хората ще ме прибиеш. Няма да ме изгледаш тук. Аз си ма име в TikTok, ма. Какво ти името на тебе, бе? Кой знае кой става там 800 евро съм дал. 800 евро, аз не искам от хората отивам да прося пари, бе. Няма е доста просто. Знаеш колко пъти те От хората крадат тако с, бе. Просиш, ще ме, няма да ме излагаш тук. Няма да ме излагаш. Няма да ме излагаш. Няма да се излагаш. Гетмарка! Гетмарка ще ми кажеш, да удареш след тук. Знаеш каква ти гетмарка ще ти дам аз на тебе? Патът към сапита ти ще ли? Що мадър? Ще ти кажа... Що мъдреш, ма? Що мъдреш, ма? Пари нямаше, ама да дава.